И какво става, хора? Аз съм Женки Гир, т.е. Екстралан. И днес ще ви показвам как Христо... Извинете. Да, не Crazy Spoon, просто аз не съм свикнал. Нямам чак такъв навик. Ще ви прави крачета. И да започваме. Три. Това е само... Това ли беше? Да. Чекай малко, дай сега сама. Иска да... Дай да се редуваме. Ай сега. Да са. О, чакай. Да съм аз няма направо. Ехи! Две. Ай. Ево така. Ево така. Ево така. Сега. Коса. Коса. Има снимна коста. И батерията ми падна, сериозно ли ма? Цялото ли? Не, само на 15%. Раз, два. Две, ай да правим големи. Дай, чакай. Дай на бързо да направи, че батерията ми е 10%, дай. Окей. Давай, бързо снимай. Айди.